Здравейте хора, днес ще играем с известният ютубър Венелин Димитров. В момента ще изпиша на екранът каналът му, който можете да го видите сега. Приятно гледане! Ще видя какво ще. И да. Ме ще ме убият, бе. Човек, котката... Брат, котката е на едно. Котката беше на едно и Бонито не би мале. Добре, сега те ще се хилват, човече. Не! Много е гадно. Трябва абонирайте се на Вени канала, защото е на път да стане почти 4000. 5000 почти. Да, вече 5000, то толкова бързо минава, че направо. Ай, мистер Пи! Сега се абонирайте, ще остава... В момента ще ви изпиша тук канала. Може би Кит е станал на... Да, стана на Кит. Добре, браво бе. Скачай. Добре, убивай. Не! О, брат, това не ли фейм? Фейм е. Фейм едно ли? Смисъл колко фейма има? Фейм едно. Не! Ще умра веднага. Ейба. Опа! Пайпърчето! Ба! Чекай сега. Опа! Джесито! Нацелих ли някой лад? Да, аз я нацелих. Добре, та умре. Ей, О, добре. Не, Джесито трябва да умре. Не, убиха ме, човек. Абе, как бе? Аз затова не трябваше да стоя, ама ай. Джесито! Абе, човек. Той го мразя тук тия трапове. Давай. Само... Оп, Джесито. На малко е. По-спокойно е. На 1800 остана тази по Джеси. О! Не. Тук 10 в смисъл, не, тук нямам шанс. Добре, направих тъпотия, човек. Направих тъпотия с ултимейта. От тук те не са... Добре, те половината от тук са ботове по принцип. Нищо, че аз съм 11 пауър левел на Пайпър. Как си 11 бе? Аз се махснах. Само дет няма хайпер чардж, а не май имах. Има хайпер чардж, май. Не си спомням, че. Нямаш в момента хайпер чардж, нали? Като играх срещу... То на френдитата имаш всичко, нали? Аз забравих. Да, на френдитата имаш. Давай. Браво. Опа, избихме един отбор. Оп. Давай, yes. Добре, сега. Но тук е лесно, човек. Добре. Тук е лесно надолуто. Добре. Още. Така. Тук има един обаче май. Двама, не знам. Там ще има. Охо! Аз го целих, бе. Еба. Пази се, моля те, не отивай нагоре. Няма. О, айде, това умира. Айде. Yes! Шоудаун. Опа. Няма губим, бе. О, си... Да. То ни е ланшот. Чакай, поне тук да се хилваме. Стига, бе! По колко би? Много би. Брат, ако ги убием тез. Не, някак... Да. Няма как. Много са досадни, бе! Бягай, ма! Да, моля. Не! Стар дроп. Давай, аз съм някакъв стар. Епик! Ти на кой ле? Епик ми даде. Ти на кой ле? Run away, Grey!
Нов скин ми даде. То за 29 джема, брат. Ти на кой левел на Brawl Pass си? На 21 ли? На 15. Благодаря, че изгледахте клипа до край. От нас. Чао!